Здравейте! Правя това кратко видео, за да ви споделя за поне по мое мнение едно доста интересно интервю, което предстои да направи американецът Шон Райан с кандидата за президент в Румъния Калин Джорджеску, който, знаете, на първи тур спечели изборите за президент. След това съда първо ги прие, а няколко дни по-късно ги отхвърли с мотивите, че това било с руско влияние чрез TikTok. Абсолютно пълни глупости, това си беше един класически преврат. Така че американцът Шон Райан в момента се намира в Румъния, за да интервюира този кандидат, за да стане малко по-ясно за тази брутална гавра с целия румънски народ. Както и ще го попита за мнението му за американската военна база, която в момента се строи в Румъния, която ще бъде най-голямата в Европа и по брой численост ще надвишава дори тази на Рамщайн в Германия. Така че смятам, че ще има доста интересни въпроси, а и трябва да знаете, че Шон Райан не е журналист, така че не е по никакъв начин политкоректен и винаги неговите въпроси са точно в десетката и са понякога доста остри. За тези вас, които не знаете кой е Шон Райан, той е бивш Navy SEAL, или както в България тапанарите го превеждат, най-вече заради холивудските филми, като морски тюлен. Да, той е бил морски тюлен и то не къде да е, а в 6-ти отряд на тюлените. За тези вас, които не знаете, морските тюлени са 12 отряда, като 6-ти отряд е най-елитния. Или така наречения А-отбор на тюлените. Той е бил именно в него, като освен бивш тюлен, Шон Райан е и бивш контрактор към ЦРУ, който е оперирал най-вече в Латинска Америка почти 10 години. След като напуска ЦРУ, използва контактите, които е натрупал през времето, той минава от другата страна на закона, като създава доста голяма наркомрежа, която оперирала близо 4 години, преди той да получи сведения, че готвят да го отстранят от бизнеса и да го убият. Така се наложило то да се преведе в Америка, където решава да създаде и своето шоу, което много бързо се превръща в подкаст номер 1 в света, що се касае до военна, както и геополитическа тематика. Така че като цяло доста тегав тип, който винаги задава доста точни и доста остри въпроси, без да му пука особено. Затова смятам, че това интервю ще бъде доста интересно. След секунди ще ви пусне анонса, който той направи. Но както той казва, ще пусне цялото интервю в понеделник. Така че който иска може да го гледа в канала му. Аз ще го изгледам и по-интересните моменти ще гледам да ги преведа и да ви ги пусна по някое време през седмицата, защото смятам, че ще ви бъде интересно. За съжаление няма да преведа цялото видео, тъй като неговите подкасти обикновено са изключително дълги, по 3-4 часа и просто нямам физическото време да преведа целия подкаст. Така че ще гледам да извада всички по-интересни моменти и по някое време през седмицата ще ги преведа и ще кача видео. Смятам, че ще ви бъде интересно. А сега вижте какво той каза в анонса си и ще се видим в следващото видео. A lot of people in the United States, both in the United States and in the world, are extremely concerned about the potential onset of World War III. Now, one of the most strategic locations in the entire world when it comes to conducting World War III, especially from a NATO standpoint, is the country of Romania. In fact, NATO is currently building the biggest ever base ever to be built in Europe. And the candidate for president, the oncoming candidate for president in Romania, is trying to stop that because he wants peace. Now, he won the first round with 23% of the vote, only to have Romania freeze the election due to Russian influence, which they provided zero evidence. So, we came to Romania to interview the presidential candidate ourselves and get the story out. A lot of alarming stuff in this interview. It'll be out next week. Pay attention.